След като разследване на ProPublica разкри участието на китайски инженери, Microsoft ще прекрати използването им за поддръжка на облачни услуги на американските военни. Това предизвика негативна реакция от сенатор Том Котън и последва двуседмичен преглед от страна на Пентагона, нареден от министъра на отбраната Пит Хексет. В отговор Хексет обяви незабавна забрана за всякакво китайско участие в договорите на Министерството на отбраната за облачни услуги. Според Reuters, докладът подробно описва използването от Microsoft на китайски инженери за работа по американските военни облачни системи под надзора на американски цифрови ескорти, наети чрез подизпълнители, които имат сигурностни разрешителни, но често нямат техническите умения да преценят дали работата на китайските инженери представлява заплаха за киберсигурността. Microsoft заяви пред ProPublica, че е разкрила своите практики на американското правителство по време на процеса на одобрение. В петък говорителят на Microsoft Франк Шоу написа в социалната мрежа X, че компанията е променила начина, по който подкрепя клиентите си от американското правителство в отговор на опасенията, изразени по-рано тази седмица, за да се гарантира, че никой инженерен екип от Китай не предоставя техническа помощ за услуги, използвани от Пентагона.